35 места, и всичко, нали? 35 места има с поилки. Да, за които са доеха кравите. Има места за 150 крави, нали така? 150 крави и още 150 животни, каквито решат. 150 животни, може би цялото помещение, нямам представа да ви кажа. Точно това за двойне тук, една крава на легло, мисля 35 легла са. Но тук това си е вода, тя си като иска вода, тя натиска тук. Това езичи, съответно влиза вода тук. Тя 35 места са тук. А сигурно са ви казали за тези двата бокса, че могат 150. Да. Да. То ще заведем да издои една крава, искала да издои. То няма такива никога. Нямаш късмет, Криси. Сега само за месо, те са номерата от срещата.